Ние сме отново заедно. Аз съм мисионер Силвия Ние... и сме, разбира се, с Таня, моя преводач. И сме в българска християнска телевизия отново заедно. Я валева собри и дити. Днеска исках да споделя с вас един аргумент, който е важен, който, който се отнася върху Божията любов. Амори дитио ке нос мови, амори дитио ке нос камбия. Божията любов, която а, е константна и която не се променя. Ма кои на по, Но преди да започна да ви чета аргументите в Словото, искам да говорим за това как ние трябва да обичаме. Перке се ной волямо com a nossa força não usamos mais ter esse amor. E por isso devemos amar com di Защото ако ние трябва да обичаме с нашите чувства, с нашата сила, ние няма да може да обичаме м, пълноценно. Ето защо, за да обичаме някой пълноценно, ние трябва да го обичаме и да му показваме Божията любов. Когато ние имаме към амори е диверсо, перке amare anche quelli che защото ако ние обичаме с Божията любов, а, тя е различна и ще може да обичаме дори тези, които не се отнасят а, достатъчно добре с нас. А, кой, им, прима, 4, Тук в книгата 1 Йоанн 4 се говори точно за това. Йоанн 4, 7. Йоан 4, 7. Карисимо, э, э, лег, лег, да. Възлюбени да се обичаме един друг, защото любовта е от Бога и всеки, който обича е роден от Бога и познава Бога. Който не обича не е познал Бога, защото Бог е любов. Е на verso 8, se si Dio, Dio Se si Dio. В стих 8 се казва точно това. А ако ние а, не сме опознали истинската любов, ние няма как да предоставим на другите хора тази Божия любов, защото Бог е любов. È importante se noi conosciamo Dio, devemos amare. E dopo verso 10 parla anche amore, non che noi abbiamo amato a Dio, ma che Lui ha amato noi e, non, e noi abbiamo mandato suo figlio per essere la propiazione per i nostri peccati. Много е важно ние като истински вярващи да разбереме в какво се състои любовта. А именно в това се състои любовта, казва десети стих. Не, не, че ние сме възлюбили Бога, а че Той възлюби първо нас и прати сина си като умилостивение за нашите лични собствени грехове. Не версо че парла к'о е коношуто е кредуто не Дио. А перной, дио е и анки димора не димора е дио, е дио е луи. В 16 стих се казва е, следното нещо. И ние сме познали и сме повярвали в любовта, която Бог има към нас. Бог е любов и който пребъдва в любовта, пребъдва в Бога и Бог пребъдва в Него. È la parola parla sempre, anche eh, Corinto 13, parla che possiamo parlare in lingua di angeli, possiamo. Io voglio che voi a casa leggete sempre Corintio 13, perché parla di un amore che tante persone pensano che questo deve leggere nel matrimonio, mm -hmm. ma no, questo deve leggere ogni volta per noi stessi. perché lì parla che се se на la lingua di angeli ma non ce l'abbiamo amore niente può succedere che amore paciente. Значи, в Първо Коринтияни 13 глава се казва това, че дори да говорим езиците на ангели, дори да, да показваме любовта по всякакъв начин, но ако нямаме любов, това нищо ни ни ползва. Някои вярващи си мисля, че 1-коринтия 13 глава, трябва да се а, чете само и ексклюзивно, когато се правят сватби. Но не е така, всеки един истински вярващ трябва всеки дневно да чете Словото и всеки дневно да се изпълва с любов и всеки дневно да прощава, защото какъв е смисъл да говориме на езици и, а, да, и да си мислиме, че много знаеме, но да няма любов? Трябва да прощаваме, трябва да обичаме. И, и по това ще разпознае че света, че Христос живее в нас. Мен. Перке, кое си аморе, тонте боте, тон дефисели. Защото тази любов а, наистина понякога е едно от най-трудните неща на света. Мала парола, парла кяро, се ной на ума мамо, уне лаутре, ной май е коношуто луи. Но Божието Слово казва, че ако ние не можем да обичаме нашия ближен, ако не може да се обичаме един друг, ние никога не сме познали и не, сме, и не живееме истинския Христос. Е per questo che Gesù Cristo perché Ето защо Исус Христос дойде на тази земя, за да може да ни донесе истинската любов истинското разбиране и истинското познаване за Божието царство, защото света прави съвсем различно. В света всеки се мрази и всеки се опитва да надмине другия, но в Божието царство концепцията се променя. Ако ти си истински вярващ, трябва да обичаш близния и да живееш в дух истина. Perché è quando viene da Dio, è un é то tu pode amar sem Защото когато любовта идва от Господа, ти можеш да обичаш ближния си без да, се, без да правиш никакви, uh, никакви опити да го обичаш. Той ти идва отвътре, натурално. Perché quando noi tante volte vogliamo sforzarsi per non dobbiamo Амори диди de ной O trame de форса faz com Защото когато ти се опитваш на сила да обичаш твоя ближен, не е правилното нещо. Ако истинската Божия любов почива в тебе, тя прави, тя прави всичко. Ти няма нужда да се напрягаш. Perché oggi noi vediamo tanta persona, anche fra noi credenti, eh,

а, uh, то казва, че ако ти, ако ти не обичаш твоя ближен, как може да обичаш твоя Господ? Значи тази любов, която имаш вътре в тебе, не е истинската Божия любов, която трябва да бъде в тебе. Se devemo, se noi non amiamo Dio che non ha visto e i nostri fratelli che sta vicino, allora dobbiamo amare i nostri fratelli per amare Dio che sta vicino. Ако ти не обичаш Твоя ближен, Твоя брат, който е до тебе, как може да кажеш, че обичаш Господ, който е далеч от тебе. Така че по това ще познаят дали сме истински вярващи, ако, ако показваме любов един към друг. Много пъти любовта ни кара да взимаме трудни решения. Gesù quando става qui in terra, Исус, когато беше тук на тази земя, а парлато, Той обучаваше така учениците си, че когато някой ти навреди, че когато някой направи нещо лошо за тебе, те удари от едната страна на бузда, ти трябва да му подадеш от другата страна. И да дадеш на металото си, пил на миля. Когато някой няма. Да извървиш още една миля, когато е... някой поиска това от тебе. Той даде образец за истинската АГП Божия любов. омини е Той направи така, че ние да бъдиме хора и той да живее вътре в нас. И кванте волта Луи фачева, милакро, прегаба, леперсонара, липера. Колко пъти той правеше чудеса и хората биваха изцелявани точно заради правилната концепция на Божията любов, която беше вътре в него. Луи, соли, той правеше само и единствено добро по целия свят. Е, не ней, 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 но не всички хора на тая земя разпознаха Него като Христос. но когато Той отиде на този кръст дървен, е дато пер той го направи за цялото човечество. Това е доказателство за голямата Божия любов, която е за нас. Той даде неговия, любов, неговия, неговия живот за тебе. И, quelli, quelli croce, и този крадец, който беше от дясната му страна, който разпозна, че Исус е Христос, е адето, адето, Джезу адето алуи, Ожисте сте се стара ко мене парачицио. Тогава Исус му каза, ти днеска, на същия ден, днеска ще бъдеш заедно с мене в рая, защото ти разпозна, че аз съм Христос. É, sai, quelli, quelli stato ти разбираше, че даже този крадец беше простен. Creduto, защото той повярва. Защото той Е, не Christo. Защото в та, този стих, който ние прочетахме, а, че този, който не обича, този, който има плътски разсъждения и действия, той не обича Христос. А реконоше ново. не не е този, който не обича, не е познал Бога, защото Бог е любов. А капито, Сега разбираш ли какво означава Божията любов? Сега разбираш ли какво означава да обичаш? Me, За мен беше наистина много трудно. е Но не е невъзможно. Защото ние обичаме чрез Него. Е amore. Той ни е дал една, ед, един образец за правилната нагласа на любовта. Жовани prim, e, e В първо Йоан се говори точно за това, че а, Словото стана плът и започна да живее в нас. и Защото а, Словото е, беше Господ. Ти можеш ли да си представиш колко е необятна Божията любов, Той да стане плът и да живее вътре в нас? Той да остави Неговата слава и да дойде специално за тебе, за да дойде тук и да ти даде пример. E eh, noi vediamo firmi, eh, che il film che è conosciuto di Mel Gibson, to, di già visto. Всички ние, uh, на, на всички нас ни е пределно известно филма на Мел Гибсън за a страстите Христови. Цялото това страдание e padre, и той каза, много образно го е Porque казал, татко простим, защото те не знаят какво правят. И за точно тази любов на Христос. Ке Точно за тази любов, която може да махне болката вътре в тебе. Ке провокато. Точно тази болка, която някой ти е причинил. Ке ожи туа ки узо приказа ди кое са долори. И че точно ти, който гледаш в момента, ти си затворил всички пътища заради тази болка. Перке туа синтито абандонато. Защо ти се почувствал изоставен. Аре жейтато. Ти си се почувствал отхвърлен. Каркуно че алашато да соло. Може би са т'е изоставили сам твоите близки приятели. No so, църквата. So marido, може да бъде твоят съпруг. Може би да бъде някой от твоето обкръжение. So може да бъде твоята съпруга. Yeah, може да бъде твоя годиница? О, анке e, Може да бъдат твоите роднини. Може да бъдат твоите деца. Които Твоето дете, което ти само И си учил, Може би той, той вече не говори с тебе даже. Но аз искам да ти кажа на този. Обичай тези хора както Исус ги обичаше. Пердона кому Прости им както Исус прощаваше. Ке защото само единствено така. само дире, само Ние може да кажем, че ние сме Божии деца.

Павел, когато раздаваше вечерята, каза: perché noi Ставаше въпрос за Христовото тяло. Точно тогава той каза, че ако ние, вие не разпознавате тялото, значи не разпознавате мен. Quando no ако ние не разпознаваме Христовото тяло, които са нашите братя и сестри чрез Христос, Noi, a e Тогава ние започваме да падаме болни, защото ако ние го, и не ги разпознаваме, Аман, това, води до, пердону. това води до опресиране. Това и води ли, до липса на брошка. е, прошка. и точно там дявола използва тази Кому ситуация. фари, фермари. Като един материал, за да направи така, че ти да спреш твоя християнски път. То имажи на кондо Tu c'è una dolore di questo che qualcuno ci ha fatto. Ти представи си ако имаш някаква такава болка, която някой се ти е направил. Liberа, ако ти нямаш сила да освободиш прошка в душата си, tu non mai ти няма да можеш да мислиш повече за нищо. Tu so ти ще започнеш само да мислиш само за твоята болка, само за твоя проблем. Tu ти ще, ще говориш за твоята болка навсякъде, където отидеш, всички ще знаят твоите проблеми. Защото това a случва с нас. E ти знаеш защо болниците са пълни с хора които страдат от шизофрения? mancanza всички болести на нервна основа, те, се, те се дължат на липсата на прошка. Е, перке е на ушито Амариан, ке е кола персона, ке е афато мали. Защото има хора, които не могат да прощават. Те се търсят аргументи, доводи само и само да не простят. Е, но ке е психолог, психиатър. Ние знаем, че всички психолози, психиатри. Лоро, но че анки ке е фари. Те нямат по-друго да правят, а не се на медичина, Освен да приписват лекарства, дормире, за да можеш ти да спиш, стари ти да бъдеш спокоен, лекарства на психосоматична основа, диквесто, които водят от, от своя пак страна на, на зависимости. Ла не се ту, паса. Хората започват да те виждат като един нездрав човек, като един човек с потенциал за лудост. Mas eu digo para ti, tu é filho de Deus. Não há um problema que meu Jesus não possa guarir. Se tu lhasa, Lui entrar com seu amor. Ако ти наистина решиш да се запознаеш с него лично, е тут але долоре ваушиндо. Неговата любов ще направи Tui така че всяка болка. Да изчезне. Ако ти започнеш да прощаваш, Ако ти започнеш да прощаваш така както Исус е прощавал. Per que lui è ако ти започнеш да обичаш така както Исус е обичал. Ето защо Исус дойде на тая земя, за да донесе неговата любов към теб. Не можем дари посто, Diablo. Според Яков 4.7 не давай място на дявол. Словото говори за това, че а, не трябва да даваш място на него. Подчинявай се Cuando на Господа inicia, и той ще бяга. So cosa, когато започва да се случва que tu sai, нещо, que te ferido, te когато ти, ти виждаш, че някой те наранява или inicia, се опитва да те нарани, Започни да изповядваш Словото. I tanto questa, la mia аз а, дока, а, това нещо се доказа и имаше резултат в моя живот. No ofendi, когато ме, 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 ме нараняваха, аз започвах да се моля и започвах да богославя човека, афин не докато това нещо не, не влизаше вътре в мене. Тази обида не нямаше как да влезе вътре в мене. И, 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 и ако е мали, се не вай. И тази обида си тръгваше сама. Перке я не лашато посто при немиг, не материя при немиг лавораре. Защото аз никога не оставям място на дявола да работи. И е импортанти. Много е важно. Перке ла парола пара, ке аморе венси е имондо защото Словото казва, че любовта ще победи света. И Божията любов ще победи винаги света. Ние сме победители. Е ке не И в името на Исус. и Ти започни. Да, да обичаш твоите неприятели. Е А, знам, че не е лесно. Porque, uh, la parola, noi tanti verso che parla Но в Божието Слово на много места се говори именно за това. Noi di amare che già nos ama. Защото ние трябва да обичаме тези, които не, не, обичат. Inimigo, не tia, които ни обичат. Ma amare i Не само тези, които ни обичат. Но който го прави, ще бъде не, само, почетен ne, от Господа. Не само 23 парла в Псалм 23 се говори, да е че Господ подготвя една маса в присъствието на твоите неприятели. Е, и, и по и кали си трансборда, транбок. И след това Твоята чаша ще прилива. Саби е Знаеш ли значението на това слово подготвяне на една маса пред твоите неприятели? се тук се говори за това, че Божията любов в нас ще стигне до едно място, че ние ще имаме сила и помазание ще ни даде Господ. Оле, да им служиме. Виж каква сила има в Божието слово. Бог ще даде много. Ке ту сервире лоро. И толкова много, че ти да можеш да им служиш в присъствието на Господа. Е Това е едно от най-прекрасните неща.

И след това Господ говори за това, че след като ние служиме на нашите неприятели, Божието помазание ще бъде от главата до петите. Significa, това означава, Dio che че Бог ще ни даде едно специфично помазание. Alors, è un за нас е една привилегия, Dio която Господ ни е дал да служим на нашите неприятели. Então, аз искам да ти кажа, ти не се притеснявай. Ди, ди, тудо кое сто ке како но че За това, което хората говорят за тебе. И не се прегари пер лоро. За това, което правят, моли се за тях. Започни да ги благославяш, да се молиш. Не се бенедире. Не се бенедире. Никога не мисли лошо на хората. Моли се. Пърки, анке, ной парламо джоби, джа, защото, както ние говорихме в минали епизод за Йов, Мала ди Силата а, и победата на Йов започна. Когато прегари Когато той започна да се моли за for своите неприятели. Су амиго, ке допаде вентата инимик, перке адето е за този приятел, който преди му беше приятел, след това стана неприятел, понеже му каза да прокълне своя жив Господ. и Тогава той започна да се моли. че референция библика, Ние имаме много библейски примери за това смирение. Алора, им Ние трябва да започнем да практикуваме това, което Исус ни нареди да правиме. Di Dio. Трябва ние да се приемеме като Божии деца, Божии дъщери. Е e Ти също си Божия дете. И И трябва да започнем да обичаме. E così, che provamo, che di e И чрез amore. това ще разберем. Чрез това ще намериме доказателство, че любовта, която имаме един към друг, е po правилната essere, любов. Può essere che не non concorda in tante cose con може би ти не си съгласен в някои неща с твоите братя или сестри. за им комуни. Но ние имаме едно нещо, което е общо между нас. со падри. Ние имаме един и същи баща. и И трябва да мислиме само и единствено за това. Аз сега ще се моля за тебе да забравиш разликите. Дио ентра не се окори.

Tos, que é Mas agora, Padre, mete um bálsamo sobre esta ferida senhora. e guarixe esta ferida, Senhor. Eu te quero, Senhor, assim como tu afato comer, tanto e volta as assim, com esse meu fratelo com, com esta minha sósella com esta pessoa que agora não houve experiência com te Senhor. cáças

Аз те моля да докоснеш, че вярваш, Господи. И нека чрез Твоята любов Той да разбере, че Ти си жив и че Ти можеш да изцеляваш и да освобождаваш в името на Исус. Падри! Господи, ти agora, ту, тока аз agora que tu toca em живота на този, този човек, на този, този зрител, младия, този на този зрител, който има болка, болес yeah. в проблем си corpo. Sei que този no телевизионен зрител аз вързвам в името на Исус. Sei que duch na на Исус и смъмрям името на Исус. от всяка от всяка Мисъл, всяка мисъл за шизофрения, всяка мисъл за, мал, за болест, която е психосоматична болест на психосоматична основа. Аз те моля Боже, нека Твоя огън святи души. Нека Твоя телевизионен зрител да усети огън от Господа. И това нещо да бъде изгорено святи души. И името на Исус, аз те моля това Господи. Амен. Дио Dio бенедига tantissimo. Бог да те благослови изобилно. До следващия път и не забравяйте, че аз ви обичам.